Коя операционна система трябва да ползвам? Даже не знам коя е по-добра от друга. Много зависи към какво си насочил. Дали ще е за игри, дали ще е за дизайнери или за кодиране като цяло. По-скоро към игрите. Това е една много интересна насока и сега ще ти обясня накратко. Както ти си избрал в този случай, най-добрата операционна система за теб ще бъде Windows. Тя е поддържана от всяка една игра и няма абсолютно никакви проблеми с всяка една изминала година се апдейтва и ще бъде перфектна за теб. Но има предвид, че ако си на по-стар компютър или лаптоп, ще бъдеш с по-стара Windows. Няма как с компютър от 2005 да имаш Windows 11 или Windows 10. Но и за хората, които програмират, Linux е една подходяща операционна система за всички за кодиране, защото е с отворен код. Може да бъде направена според вашите нужди, дали ще бъде за компютър или за станция. Не всички игри са поддържани на Linux, но с времето това се подобрява. Другите плюсове на Linux е, че е безплатен, работи за всякакъв хардвер, няма проблем ако сте на по-стар компютър или лаптоп. И за хората, които са насочени към дизайнерството и видеообработката, Mac системата ще бъде перфектна за вас. Един от минусите е, че върви само за компютри и лаптопи на Apple. Също така е отличен професионален софтуер и сега ще ви науча